Оказва се, че нивата на pH-то в организма са ключови за поддържане на добро състояние. Здравият организъм трябва да е с pH стойност между 7,3 и 7,45. Всякакви други показатели извън тези стойности предизвикват дисбаланс, при който кръвта реагира мигновенно и отнема вещества, от които органите имат нужда, за да функционират правилно. Това кара човек да се чувства уморен, предизвиква главоболие, храносмилателни проблеми и редица други неприятни смущения. Решение, разбира се, има. И то е в балансирания хранителен режим, двигателната активност и чистия въздух. Те са в основата на поддържането на алкално-киселинния баланс в равновесие. Повече по темата ще ни разкаже началникът на клинична лаборатория Хасково, доктор Юлияна Стоянова. Човешкото тяло е изградено предимно от вода. Тя може да има киселинни или алкални свойства. Алкално-киселинното равновесие на тялото е един от най-важните фактори за добро здраве. Темата за киселинно-алкалния баланс на организма през последните години започна да става все по-актуална и това е свързано с стремежа на хората да се предпазят от заболявания, стремежа им към един по-здравословен начин на живот и същевременно и да забавят процесите на стареене. Алкално-киселинния баланс се измерва с скала, наречена pH. pH е логоритъм, който представлява съотношението на позитивно и негативно заредените водородни иони, които се намират в нашия организъм. Скалата, с която се измерват, е от 1 до 14, като 1 е много киселинна среда, 7 е неутрална, а 14 е силно алкална. Здравият организъм трябва да е с pH стойност между 7,35 и 7,45. Алкално-киселинният баланс в човешкия организъм е основен показател за здравословното му състояние. Отклоняването от оптималната стойност на pH-то може да доведе до развитието на различни заболявания, част от които много тежки. По-често се наблюдават случаи на понижено pH или тъй наречената ацидоза, т.е. прекалена киселинност на организма. Прекалено киселата среда в организма води до редица нежелани ефекти. Първо, настъпват нарушения в имунните реакции, като се създават условия за бързо развитие на вируси, бактерии и гъбички. Второ, жертва на нарушения баланс става скелетът, тъй като тялото се опитва да се алкализира, като изсмуква калция и магнезия от костите, а това води до развитие на остеопороза и редица други заболявания. Нещата стават още по-сериозни, когато алкално-киселинният дисбаланс е дългосрочен. Тогава се развиват хронични болести, сред които сърдечно-съдови, рак, диабет, камъни в бъбреците, чернодробна недостатъчност, безсъние и други. Поддържането на алкално-киселинния баланс е важно, защото то осигурява на тялото ни достатъчно кислород. Киселинното тяло е магнит за болести, зарази, рак и стареене. Повишената киселинност се дължи на различни фактори. Това са високопротеинни храни, пържени меса, месни продукти, алкохол, кафе, да, за съжаление, но можем да подредим менюто си така, че да преобладават и киселини и алкални, нали, все пак да не ги изключваме изцяло, но стресът също може да увеличи стойностите на киселина в тялото и да понижи нивата на pH. Най-лесният начин да възстановим бързо киселинно-алкалния си баланс е като пием минерална вода, защото тя е силно алкална. Всяка храна, внесена в тялото ни, води до киселинност или алкалност, а дали една храна е алкална или киселинна, се определя от минералното й съдържание. Така, например, едни от алкално-образуващите елементи са калий, натрий, магнезий, калций и желязо, а от киселинно-образуващите са фосфор, сяра, хлор, йод и манган. Както вече споменахме, изследването, което се прави, за да се разбере състоянието на киселинно-алкалния обмен на организма, се нарича кръвногазов анализ. Както вече стана ясно, всичко, което пием и ядем, оказва влияние върху нашия организъм. Някои храни увеличават киселинността в тялото ни, други я намаляват. Това обаче, според специалистите, не е от особено голямо значение, защото нивото на pH на кръвта се регулира стриктно от сложни буферни системи в нашия организъм, които работят, за да го поддържат в границите,
между 7,35 и 7,45.